Добро утро, Бургас, във вторник. Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Започва поредният много горещ ден навън. На места в цялата страна температурите ще достигат 37-38 градуса. За щастие, тук по Черноморието е доста по-хладно, но въпреки това усеща се времето много горещо, така че важат предупрежденията към всички хора, особено тези, които са хронично болни, малки деца, възрастни хора, да не излизат в най-горещите часове на деня, да се пият много течности, много вода преди всичко и да се предпазваме да излизаме само в по-хладните часове на денонощието. Такива ще останат температурите безоблачно, без нито едно облачне, синьо небе и горещо слънце и през следващите дни. На няколко места в страната само ще има и то краткотрайни валежи, пак с светкавици, но не се очакват такива драстични явления, като гръмотевични бури и градушки. Да видим повече от прогнозата за днес. Днес е предимно слънчево в цялата страна. В Североизточна България е куписта и куписто-дъждовна облачност. Ще духа слаб вятър от изток, юго-изток. При нас по Черноморието ще е предимно слънчево. Ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. Максималните температури ще са между 26 и 29 градуса. Температурата на морската вода е 23-24 градуса. На север от нос Калиакра малко по-ниска температура. Вълнението на морето 1-2 бала. В планините също предимно слънчево, на места в Западна и Централна България купеста и купесто-дъждовна облачност там. Средата на седмицата ще бъде горещо и слънчево. В нощните часове ще е почти тихо. През деня ще духа слаб вятър с променлива посока, най-често от източната четвърт. Рано започнаха горещините това лято, но пък това е чудесно за туристическия сезон, за морския сезон, за всички нас, които живеем в Бургас и по Черноморието, тъй като така сезонът ще е по-дълъг, няма да има дъждовен месец юни, както миналата година, когато сезонът започна доста по-късно. Затова и прогнозите за тази година са за един доста добър туристически сезон. Приключва и учебната година, а по повод финала на учебната година в Националното училище по музикални и сценични изкуства, годишната си продукция представят актьорите от класа по актьорско майсторство в НУМСИ Панчо Владигеров. Мартин Германов ще бъде тук. Той учи актьорско майсторство, но и автор на различни сценарии. Тази година обаче продукцията няма да е по негов сценарий. Миналата година продукцията на актьорското майсторство беше по негов сценарий. Тази година класът представя спектакъла «Добрият доктор». Ще видим снимки от спектакъла и Мартин ще ни разкаже какво показват младите актьори, за какво мечтаят и как завършват учебната година. В прегледа на печата имаме вестник Труд, а сега започвам с новините. Политическа партия ГЕРБ СДС продължава преговорите за съставяне на правителство и днес. Те трябва да проведат срещи с БСП, ИТН и Величие в Народното събрание. По време на разговорите ще бъдат обсъдени темите, засягащи дневния ред на обществото и възможността за подкрепа на правителство, което да сподели отговорността за управлението на България. От страна на ГЕРБ СДС преговорите се водят от народните представители Деница Сачева, Рая Назарян и Теменушка Петкова на изцяло женски екип, залагат от ГЕРБ СДС. В понеделник ГЕРБ СДС проведоха среща с ДПС, след което стана ясно, че общите им програми се припокриват почти напълно в търсене на правителство за споделената отговорност. От официално писмо до медиите стана ясно, че ППДБ
няма да участва в преговорите за съставяне на правителство. Възраждане също излезе с позиция след покана на ГЕРБ СДС за консултации с парламентарно представените партии. От Възраждане са категорични, че единственото правителство, което ще подкрепят, е само с техен мандат. И от БСП отказаха да се явят на срещата, като от партията също са категорични, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ СДС. Поглеждаме към Бургас и отново към училищата в края на учебната година. Една информация за това, че вече има доста глобени родители, защото децата им са хванати да пушат в района на самото училище, където учат. 17 бащи и майки ще трябва да платят глоба между 300 и 550 лева. Какви са точно забраните и как се спазват? Вижте. Бургас глобяват родители, защото децата им са хванати да пушат в района на училищата. 17 бащи и майки ще трябва да платят глоба между 300 и 550 лева. Над 500 пък са получили предупредителни протоколи. През октомври миналата година учители и институции обединиха сили срещу тютюневия дим в района на учебните заведения. Равносметката глоба от 300 до 500 лева за 17 родители, както и 527 издадени предупредителни протокола. Важно е да се отбележи, че общо са проверени 1521 сигнала. Имаме първоначално полицейски предупредителен протокол, последствия и актове, които, ако имаме повторяемост на деянието, вече се налагат на родителя, обясни Цветелина Рандева, говорител на ОД на МВР Бургас. Учебните заведения имат поставени табели, забраняващи тютюнопушенето, но това не отказва непълнолетните от вредния навик. Инструктирани са и портиерите. Те знаят, когато видят някого, дори и минувач, който не е от училище, но законът казва – пуши се на отсрещния тротуар. Земетресение в Пловдивско, но не всички телефони на хората в Пловдивско са получили предупреждение за земетресението с магнитуд 4,3 по Рихтер, което беше регистрирано около 20 часа и 24 минути с нощи. Някои операционни системи не са реагирали на BG Alert, системата, която трябва да предупреждава хората за такива природни явления. Системата за ранно предупреждение при извънредни ситуации и бедствия BG Alert е известила само някои мобилни устройства, като не е изпратила сигнал дори до някои телефони с по-нови операционни системи, т.е. именно точно до такива не са били изпратени сигналите. Хората описват земетресението като краткотрайно, но предшествено от силно бучение, което много ги е стреснало. През октомври на същото място имаше земетресение от 4,7 по Рихтер. Сега няма разрушения, няма и пострадали. И сега поглеждаме към Айтос и 55-те фолклорни празници, Славееви нощи, което се проведе поредното издание с огромен интерес и хиляди хора, които се събраха на добре познатата поляна, където се провеждат фолклорното надпяване и конкурс. Беше кметът на Айтос, както и много други официални лица, кметове на други населени места. Вижте. Айтозли и гости на града бяха пленени от магията на 55-то издание на фолклорния фестивал Славееви нощи в парк Славеева река в Айтос в продължение на 3 дни. Кметът на града Васил Едрев заяви, че иска да изкаже благодарност на всеки един от гостите на фестивала за това, че присъства. И да благодари за това, че община Айтос е успяла да съхрани през всички тези години най-айтоския празник Славееви нощи. На 55 годишния юбилей на Славееви нощи мога да им пожелая много здраве, да пазят тези традиции, които 55 години са ги пазили и да продължават да ги продават на моите поколения. И нека бъде всяка година един хубав празник на Славееви нощи за Айтозлии. Значи Славееви нощи ще ги има, докато Айтозлии ги има на този свят. И гости и граждани на Айтос се наслаждаваха на красотата на българския фолклор в продължение на 3 дни.
и се забавляваха пред сцената в парк Славеева река. Най-много в Славеева нощи ми харесва песните, павилиончетата, храната и, нали, и също пак песните. Винаги трябва да се пазят и да се предават на младите поколения. Това е най-хубавото. А доколкото до мен, винаги когато съм свободна, винаги съм тук. Защото ги обожавам и зачитам труда им. Искам да ни споделите вашата емоция, когато посетите Славеева нощи в Айтос. Какво буди във вас? То вие сте творец. Първо, аз съм айтозлийка. Така или иначе, творец съм, но аз съм айтозлийка и всъщност съм почти връстница на този фолклорен фестивал, който си е всъщност традиция за Айтос. Знаете, Филип Кучев е айтозлия и реално, ако не е бил той, нямаше да има тази обработена музика, която да достигне до широките маси и до целия свят. Така че, може би, един от най-големите айтозлии, освен Ева, освен Панайот Панайотов, за мен се остава големият Филип Кучев. Парка тук е уникален. То няма такъв парк в цялата област. Славеева река си е уникален парк. Тук не само се вдъхновяваме поетите и всички творци, но и съпреживяваме. Съпреживяваме традициите, запазваме ги по този начин, предаваме ги на поколенията. А те попиват. Пиват поколенията и се надявам всичко това да остане в годините. Хубаво, по-хубаво. Това е редовно. Една година не сме отминали да не дойдеме. Само при положение, че не иде. Отсъстваме, иначе всичко е шест. Зарежда ли ви тук музиката? Много. Това е хасъл, хубавото, българското, което... Да, това мога да кажа. Винаги много се вълнувам, когато идвам тук. Идвам от не знам колко години вече. Ами, доста. Повече от 30 май. И вълнувам се, защото виждам много приятели. Много близки, много хора, които много уважавам. С които имаме взаимно уважение. Хора, които много стойностни хора. И естествено се вълнувам да видя какво ще бъде тук на сцената. Защото винаги се появява по нещо ново, нещо различно, някакви талантливи деца. Това ще да не попитам. Да. И с какво се променя през годините Славеева нощи? Ами това, с което се променят всички фестивали като съдържание, такива фолклорни събори и фестивали, естествено, че всичко се променя. Медиите са вече достъпни до всички. Идва от изтока македонски песни, които нито му са вътре в кръвта, нито ги разбира добре, но му харесват. Тук нищо не може да кажа. Или обратното. Така че, как да кажа, промени винаги има и ще има все пак. Фолклора е така устно предавано култура, не изкуство, култура. И естествено, че ще има промени. Когато устно се предава нещо, то подлежи. Но какво е важно? Важното е, че има любов на хората към това, към миналото, към традицията, че има уважение и любов. Това е много важно. Любовта е много важно нещо. И уважението към миналото и към предците. Защото без корени никой не съществува. Няма такива случаи в историята, в история на човечеството до сега. Да има народ, който е просперирал без корени. Така че първо се удря, когато желаеш да затриеш някоя нация, някой народ, първо го удряш по корените. И по паметта. На сцената на Славеева нощи майсторството си в българските фолклорни песни и танци показаха близо 100 фолклорни формации от цялата страна. Бисерът на тазгодишното издание на Славеева нощи в Айтос бяха танцьорите от
Пирин, Благоевград. За да гледат концерта на фолклорните състави от община Етос, пристигнаха много гости от близо и отдалеч. В него участие тази година взеха и фолклорните таланти от Народно читалище Васил Левски 1869. Състав за изворен фолклор с ръководител Маргарита Петрова. Танцов състав Шарено гайтанче до 14 години. Предвождано от Ивелина Костадинова и битовия хор с ръководител Пенка Димова, който обра овациите с Бреовчарио и Трендафилче Разговорче. Хор родна песен към пенсионерски клуб Айтос с ръководител Илия Николов пък се представи блестящо с три песни. Бурни аплодисменти имаха и певиците от фолклорна група Българка на тракийското дружество Петър Киприлов. Блок програма на младите таланти на танцов състав Тракийче при средно училище Христо Ботев с ръководител Русица Къврукова също привлече много нови фенове. 55-те фолклорни празници, славееви нощи в Айтос. И още от страната нещо, което предстои отново пораден прайд на ЛГБТИ общността. Поход на семейството обаче се състоя в София, в Пловдив и Варна. Шествие в подкрепа на традиционния брак, семейните ценности и добродетели и правата на родителите и децата. На страниците си във Фейсбук организаторите заявиха, че Светия Синод на Българската православна църква е излязъл с протоколно решение да благослови националния поход на семейството. Всъщност още едно шествие за традиционното семейство, част от месеца на семейството, организиран от Младежки консервативен клуб «Нашия дом е България» и сдружение «Род», също предстои да се проведе през юни. Очакванията са тази година да се стекат около 10 000 души, като бройката им всяка година се увеличава. В началото бяха стотици, сега вече са хиляди. А всъщност тези шествия най-вече се провокират, разбира се, от прайда, който предстои. И тази година ще се проведе за 16-ти път на площад Княз Александър Батенберг. Ще има концерт, който ще предхожда протестно шествие за човешките права. Организаторите обясняват, че мястото не било случайно, защото присъствието им в триъгълника на властта трябвало да накара власти имащите да чуят тях и основното им искане – правното регулиране на еднополовите връзки у нас. Това е от новините. Продължаваме след малко с прегледа на печата. Добре утро, Бургас. Продължава с прегледа на печата. 24 часа имаме тази сутрин. С водещо заглавие, според изчисление на база цени и възнаграждения, едно жилище, дом в София, е равно на 106 заплати и то ако не се харчи за абсолютно нищо друго. Най-трудно е да купиш апартамент, освен в столицата и в Бургас. Работиш 9 години. Оказва се, че Бургас е на второ място след София по трудност да си купиш жилище. На втора и трета страница голяма тема, посветена на недвижимите имоти и на причините, които водят до високите цени, които държим в България, особено няколко града. И за това, доколко са сравними те с европейските цени. Още заглавие от първа страница. Шестима от служебните министри остават в новия кабинет за сега. МВР, финанси, правосъдие, икономика, образование и отбрана запазват титулярите си. Тръгва си транспортният министър Гвоздейков. На четвърта и пета страница. ГЕРБ, ДПС и ИТН в правителство на споделената отговорност искат пълен мандат от 4 години. Днес продължават преговорите, както разбрахте и от новините. Вчера бяха между ГЕРБ и ДПС. Днес трябва да продължат. Очакваме да видим кой ще реагира на поканата на ГЕРБ СДС за такива преговори. 2024 година започна като годината на динозаврите. Две открития за 6 месеца пише на първата и 19-та си страница 24 часа.
Има на първа страница и художествена реконструкция. Ето виждате най-отдолу. Художествена реконструкция на Муснаква, разхождащ се в триаски плитки води покрай метопозавър. Това са видовете, които всъщност ще прочетете повече за тях на 19-та страница. На първа страница виждаме Георги Стайков, който знаем, че е тежко болен. Актьорът, известен с много роли в киното, с рехабилитатора си Ибрям, само за дни събраха 10 000 евро за лечение на актьора Георги Стайков. На шеста страница можете да прочетете още за това. Отгръщам сега на последна страница на 24 часа с още няколко теми. Президентът Румен Радев на 61 години в топ форма, която държи на штрек фенове и опоненти, четем от тук. Със съпругата си Десислава, той е на официална визита в Черна гора и бе в навечерието на своя рожден ден. На 61-я си рожден ден вече е в работен режим в София. Спиралата от избори и кризи, той стана първият ни държавен глава, съставил 5 служебни правителства, сега не носи отговорност за настоящото. Детската песничка за кравата Лола стана кючек, четем също от 24 часа. Кравата Лола, виждаме тук на картинка, от клипа на Малена, в който мъж чупи яйца в задните й части. Това е текст на детската песничка. Чалга певицата Малена мята гюбеци и се маже с сурови яйца в видеото към кавара. Това е Лола, крава е спаньола, маха с опашка, като кажеш Ола. Това е Лола, крава е спаньола, клати муцуна, като каже Му-му. Това е текстът на детската песничка, която Малена използва като припев. А тази част от видеото е снимана на поле, на което чалга изпълнителката е с къса поличка, бюстие и излива върху себе си сурови яйца. За добавяне на още сексапил, освен кравите и яйцата, е включен и мачо, който чупи още яйца в задните й части и я залива с вода. Страхотна концепция, както се казва, но за повече вижте самия клип, самото видео. Новата тераса на голям ресторант в София събира бизнеса и светския елит на столицата. Виждаме тук много красиви жени, интересни мъже, както обикновено те вървят, красиви жени и богати мъже. Така че прочетете повече от последната страница. Днес рожден ден има тайфунът на българската фотожурналистика и на 24 часа Румяна Тонева. И още, разбира се, много любопитни новини от последната страница, последните страници на 24 часа, но с това завършваме прегледа на печата. Добро утро, Бургас, продължава. Изключително ми е приятно да ви представя гостите тази сутрин. Две талантливи момчета, те са от талантливото ни училище, Националното училище по музикални и сценични изкуства в Бургас. Здравейте, представям ви Мартин Германов и Атанас Пределиев, които все още не завършват, имат още една година да учат в класа по актьорско майсторство в НУМСИ Панчо Владигеров. Но всяка година за финал на учебната година представят нещо като годишна продукция. Нали така, Мартине? Да. Връщам се първо към теб. И тази година също представяте един спектакъл, с който показвате наученото през годината и колко сте израснали като актьори. Представи ни спектакъла, който ще покажете тази година, новата ви продукция.
Тази година новата ни продукция се казва Добрият доктор от Нил Саймън. Тя е написана по разкази от автора. Избрахме пиеста, понеже е много лека, много забавна, комедия иран за поредна година. И много, наистина много хубав материал ни избра госпожа Даниела Георгиева Стоянова. Наистина, това е... Това е вашият художествен ръководител, да. Художествен ръководител на спектаклите, които поставяте. Ето виждаме и плаката на вашия спектакъл. Доста участници виждаме в спектакъл. Ние сме дублирани. Има и дублирани фигури. А това фигури. Са и двата състава, които... Ние сме един състав. Просто на плаката сме дублирани, защото играем много роли. Разбирам. Колко души сте на сцената? Ето и Атанас се включи. Атанас, разкажи ни. Ами, ние сме 10 души, целият клас. Играем по няколко роли, защото пиесата има нужда от повече... Тя самата пиеса е с повече роли. И това е. Ти самия какво представяш? Колко образа? Ами, аз представям 3 образа. Няма да казвам кои са. Добре. Ще дойдете, ще видите. Така ли е направено, че да не се разпознавате? Естествено. Кой е? Естествено. Разчитате ли, че съучениците ви няма да ви разпознаят на сцената? Ами, надяваме се. Така, надяваме се да не ни разпознаят. Така сте направили нещата, да бъдете съвсем различни на абсолютно, сцената. Абсолютно. Това е работата на актьора, да е, всяка роля да е различен, да не е един и същи човек, реално погледнато. Мартине, ти колко образа представяш на сцената? Аз представям един главен образ и вече влизащи, като... Миманс. Да, като Миманс. По-второстепенни. Да, по-второстепенни. Образи. Наистина много, много интересно. Разкажете ни сега за работата. Ние ще покажем и снимки от спектакла за работата върху Добрия доктор. Първо, Мартин, тъй като ти говореше, ти каза, че е леко забавно, но какви са посланията на този спектакъл? На този добър доктор? Еми, ще видите. Трябва да се види. Няма да издаваме какво ни е посланието. Посланието ще се покаже в спектакъла, който гледа. Надяваме се да достигне до публиката това, което искаме да кажем с спектакъла. Добре, кажи тогава, кога е представлението, кога е премиерата? Премиерата ни е на 21 юни от 18:30 в Драматичен театър Адриана Бодевска. На сериозна сцена ще играете, да. Както беше между другото и миналата година. Надявам се да видим снимки наистина от спектакъла, защото там сте в много интересни костюми, така доста наистина неузнаваеми. Атанас, кой всъщност ви помага за костюмите, за сценографията? Еми, нашият художествен ръководител. Тя организира всичко с помощта на театъра, естествено. На Драматичен театър Адриана Бодевска. Помагат ли ви оттам? Да. Да, помагат ни. Много. Те ни помогнаха и за предишния спектакъл. Да. Така че много се радвам, че имаме помощта от тях. Ето виждаме снимки и тук изглеждате просто като едни възрастни професионални актьори, наистина неузнаваеми, много интересни костюми, много добре направени. Виждаме колко е цветно всичко. Колко момичета и колко момчета сте в класа? 5 на 5 сме, точно. Е, чудесно. Чудесно, наистина, за да се получи този баланс. Имаме някакъв страхотен баланс, между другото. Ето виждаме наистина какво е настроението в спектакъла. Действието къде се развива в Русия. На пиесата? В Русия. И през коя година, в кои времена? Началото на 20 век. Да, виждаме и по костюмите, че това е долу-горе в тези времена.
Разкажете за работата по спектакъл. Може би първо Мартин, после Атанас. Нека Мартин да започне. Добре, ами, ще допълниш, да. Когато започнахме работата по спектакъла, това беше при колко време почнахме? Еми от февруари месец, февруари, реално, откакто взехме текста. Взехме текста и поне моята пиеса, в момента в който почнахме да четем на маса текста ни, ние просто падахме от смях всички. От първото ни четене. Оттам работата, тя си има своите препятствия и своите точки. Почваме с четене, научаване на текст, там изграждане на образи. Но мисля, че работата ни мина много леко. Леко? Да. Много бързо дойде момента, в който трябва да представим това, което работихме от февруари месец. Това добър знак ли е, Танас, когато предварителната работа на маса започне леко, когато се забавлявате? Добър знак ли е, че ще стане спектакъл? Ами според мен да, но не съм на 100% нали, сигурен дали е така. Не винаги е фактор. Не винаги това е фактор. А първо е, разбира се, забавлението, смеха, удоволствието от всяко ново начало, но после идва и сериозната работа. Кое беше така пък трудното вече в спектакъла, след като стъпихте на сцена ли? Ами то още не е стъпил на сцена, реално. Не, за репетиции има предвид. За репетиции. Да. На масата се забавлявахте и вече на сцената ли дойде трудното? Ами да, самото изграждане на образа, докато влезеш под кожата на героя, докато го разгадаеш, да. Докато разбереш какво се крие под него. А как се случва това, и Мартин ще допълни, как разгадаваш ти своите образи? Случва ли се, например, да си търсиш прототипи в хората около себе си, по улиците? Аз всеки път търся прототипи. Така ли? Да. Просто това е за мен най-лесният начин за достигане до образа. Чрез прототипи. Сега намери ли си такива около себе си? Да. По улиците ли? Къде ги видя? По улиците, по телевизията, навсякъде. Който търси, намира. Да. Мартине, при тебе кое е най-важното при изграждането на всеки един образ? Ами аз няма да кажа по-различно от нас, понеже аз имам много прототипи и винаги, когато съм навън, се усещам, че аз просто гледам хората какво вършат. Това се запаметява и в даден момент вече може да се използва. Но аз имам пък един много дълъг момент, в който в четенето на сценария, ученето на текста, аз се опитвам да вляза под кожата на героя, което не е толкова лесно. На сцената да пресъздадеш изцяло друг човек е много трудно, за да успееш да го направиш такъв, какъвто трябва да. Така че аз съм базиран на прототипи, това, което гледам в интернет, по телевизията. Просто всичко е прототип. А по-трудно ли е да изградиш главен образ от тези, които се появяват за кратко време в спектакъла, но трябва да направят много силно и ефектно впечатление? Може само да кажа нещо? Да, той можеше да отговори и ти да допълниш. Да. Може да кажа. Да. Станиславски казва, няма малък образ, няма малка роля. Това е, което искам да кажа. Да, така. Да. Ами на сцената наистина няма малка роля, всичко е важно в едно представление. Както ние сме се шегували, да си храст също може да е важно на сцената. Да. Може би даже по-трудно да изиграеш храста. Може да има някакъв огромен проблем. Разбира се. Който да е по-важен, който да е по-важен от на главния герой. Да. Така че всяко появяване на сцена, всеки един персонаж си е труден по негов си начин. Няма лесен персонаж на сцената. Колко време подготвяхте добрия доктор, Атанас? Колко? Репетициите колко време продължават обикновено за един спектакъл? 3-4 месеца. Месеци, да. Нали? Месеци. Ако броим от февруари, от февруари. Стават. Да. От началото на февруари. Да, и вече сте близо до премиерата. Вълнувате ли се? Естествено, да. Да. А какво усещането ви? Така, получи ли се спектакъла, Атанас? Публиката ще каже. Публиката ще каже.
не обичам аз така да слагам някакъв... Ти какво усещане имаш, точка. Ние със сигурност имаме още работа до петък. Така да. Че вече публиката ще каже дали сме успели да си я свършим или не. Тя показва най-много. Настъпват ли най-активните репетиции точно преди премиерата? Така, концентрирате ли се най-много? Те вече настъпиха. Най-активните да. И най-дългите настъпват. И най-дългите. Да. Оставате ли късно вечер? Ние си оставаме още от ден едно. Откакто започнахме да го... Затваряме училището. Просто ние сме последните, които излизат от училището. Както се казва, ние врътваме ключа. Ех, че интересно. Явно вие сте най-пристрастените към своята работа, а може би, ето, примерно музикантите, художниците, те могат да продължат и вкъщи да репетират, докато при вас не може, вие зависите едни от други. Ние сме колектив. Точно да. Така, колективно изкуство. Театъра е колективно изкуство. Да, ето виждаме ви пак целият колектив и добрия доктор, който бдинат всички. Аз ви пожелавам на добър час, наистина. Очаквате своята публика в драматичен театър Адриана Водевска. Ще бъде представен Добрият доктор по Нил Саймън. Билети? Ще кажеш ли за билетите само? Билетите? Да, билетите. 10 лева е входа на представлението и може да бъдат резервирани на телефон 088-234-7373. Или направо да бъдат закупени на място. Или закупени преди представлението, да. На място. Но е препоръчително да се резервират. Да. Да. Ами по-късно в новините може да пуснем телефона, да го изпишем, тъй като сега нямахме готовност. Нещо в Фейсбук не могат ли да ви намерят там да намерят телефона? В Фейсбук има пуснато събитие, там има така. И линк към онлайн резервиране на билети, е така че важно. И там може да бъдат намерени. Там директно си се представя самата схема да. На театъра. И да. Така че най-лесно да. Във Фейсбук, най-добре във Фейсбук, търсите Добрия доктор и си резервирате място онлайн. Заповядайте да се позабавлявате. Разбрахме, че ще бъде много забавно. Но сега искам аз да разбера малко повече за така вашия път в актьорското майсторство. Мартин, ти как започна... Как избра това изкуство? Как избра да се занимаваш с това и преди колко време? Аз избрах актьорското майсторство преди 9 години. Във втори клас започнах в театрална школа. Къде? При кого? При Станимир Карагьозов в Талантино. Да, много хубаво място също, прекрасна школа. Да, в последствие трябваше да прекратя своето ходене там, понеже се разболях от диабет. Да, ние познаваме твоята да. История. Нека да вметнем тук, че ти си автор на един филм за деца като теб, който се нарича Нежелания късмет. Преди малко ви споменах, че Мартин е и автор. И наистина представяхме този много-много затрогващ филм Нежелания късмет, в който третира тази тема, която, за съжаление, засяга все повече млади хора и деца. Та продължаваме след прекъсването. След как прекъсването, се върна към актьорството? Ами върнах се в школата вече при Христо Симеонов. Да. И оттам започна подготовката за училище. Аз дори не мога да се сетя как започна подготовката ми за училище. Как избрах училището, но знаех, че искам да се занимавам с актьорско. Родителите ти подкрепиха ли те? Разбира се, сега винаги има част от семейството, която, нали, аз съм единствения, който се отклонява от баща ми по фамилия, от химици. Всички са електроинженери и химици. Аз съм единствения, нали, от фамилията, който се отклонява в изкуството да. От тях. Докато от страна на майка ми има повече хора в изкуството. Леля ми е писател бургаски, дядо ми е бил в самодейния театър с Христо Симеонов. Да. И реално оттам ми се запали искрата към изкуството. Оттам започнах да ходя на театър, покрай дядо ми, покрай леля ми. И влязох в училище. И аз не знам как влязох в училище.
но... И там започна приключението. И вече всяка година напред. Да. А сега и Атанас да ни разкаже, после ще допълниш пък през годините как се промениха нещата за теб. Атанас, ти как реши да се занимаваш с актьорско майсторство? Каква е историята при теб? От колко години? Аз от много малък, още от 5 годишна възраст, нещо такова. 5 годишна рецитираш пред мама и тати, сигурно? Рецитирам, играя, направо всяка вечер беше. Шоу. Шоу, да. И майка ми един ден ме записа в школата на господин Христо Симеонов в Несебър. Той тогава имаше студия, детска театрална студия към читалището. И толкова се запалих, казах си, това е моето място. И така продължих и в Бургас, пак при него. И един ден не е бена в училището по изкуство. И оттам разбрали, че това е наистина твоя път в живота? Да. Сега убеден ли си в това? Абсолютно. А как те промени така обучението в НУМСИ, в Националното училище по музикални и сценични изкуства? Каква е средата там? Средата е точно това, което търсих. Да. Съмишленици, хора, които се занимават с изкуство. Които се интересуват от театър, от музика, от рисуване, от изкуство. Да. Аз точно това търсих. Да. А през годините в училището, какви роли си изиграл, кои спектакли, какво ти е любимото? Любимата роля, която до сега... Въобще любимия спектакъл, в който си бил, да, любима роля... Правихме един откъс от Венецианският търговец на Уилям Шекспир. И моята преподавателка ми каза един ден, бяхме на конкурс в Пловдив, вика, прочети този монолог на Шейлок, на един от главните герои. От героите. Прочети го, моля ти се. Според мен, ако го направиш, ще стане. И аз го чета, викам, бре, много хубав монолог. Що пък да не? Много тя вика, я изиграйте направо един отказ за годишния изпит. Обаче осъзнах, че той е много далечен от мен. Той е страшно и далечна епоха, ренесанс. И почнах да го дълбая този образ. И не знам, нещо като някаква магия стана. Не намерих много допирни точки между мен и него, защото той е... много по-възрастен от мен. Да, и като възраст не отговаря. Въобще трудна задача. Много трудна задача и много отговорна. Да. Шекспир. Шекспир. Висока топка. Да. Това ли ти беше любимото предизвикателство? Еми, да. Това. Да. Но явно се е получило и си получил удоволствие от цялата работа върху Абсолютно. Образа, от това предизвикателство. Абсолютно. А Мартине, ти така от всичките години, какво си спомняш с най-голямо удоволствие? Ами с най-голямо удоволствие си спомням в Чехов за винаги ролята ми. Да, тази... което беше да уточним миналогодишния спектакъл за годишна продукция. Той беше за колоквиум. За... междусрочна продукция, по-точно беше. Между двата срока се случи. Да. Тогава. А иначе сега пак имахме междусрочна продукция, където играхме Брехт. И Аристофан. И Аристофан. И там главната роля също аз я играх и ми беше любима. И вече сегашната роля, която в момента играя в Нил Саймън, също ми е фаворит. Явно ти си от актьорите, които любимата им роля е сегашната. Да. Има такива, слушала съм интервюта, нали, някои наистина си имат любими образи от годините, пък други най-си харесват това, което правят в момента. Да. С какво те промени теб работата с актьорско майсторство, така атмосферата, живота в училището? Ами, израснах със сигурност и актьорската учена дисциплина, малко или много. Те от началото са
опитват да ни научат на това, да бъдем дисциплинирани, понеже, както казахме, театър е колективно изкуство. Един падна ли, падат всички. Yeah. И със сигурност се научих това да бъда сериозен в работата си. И да не оставям колектива си да падаме надолу. А смяташ ли, че всичко това ще ти помага в живота? За да, напред, със сигурност. За постигане на целите? Със сигурност ще ми помогне. Просто този момент от 8 до 12 клас съм сигурен, че това ще си остане, винаги си остава в живота ти, в сърцето ми. Аз много си обичам училището и наистина една главна част от живота ми. И към Атанас се обръщам с това. Атанас, какви качества в теб възпита работата ти по актьорско майсторство? Всъщност, какъв би бил без актьорското майсторство? Смяташ ли, че примерно би се шлял по улиците, не мога по кръчмите? Да си го представя. Не мога да си го представя, да си призная честно. Ами, това, което ми даде моята преподавателка, е основно дисциплина. Дисциплина, концентрация и търпение. Най-важното нещо. Защото актьорското майсторство без тези три елемента, ти не можеш да правиш актьорско майсторство. И колектив. Да се съобразяваш с другите и лишение най-вече. Много лишение. Лишение, може би точно от това, което споменах преди малко. Свободно време няма. Абсолютно. Няма време за шляене. Абсолютно. За кръчми, за дискотеки. Няма. Няма. Но, не, като гледам, не ви притеснява изобщо това и въобще, двамата. Въобще. Не. Да. Сега, може би е момента да попитам, и тъй като ти говориш в момента, дали това е твоя избор за професия? Да. Категоричен си вече. Това е твой път. Ще се подготвиш, вероятно, да кандидатстваш да, в академията. В академията и в театрален колеж Любен Гройс. Това си избрал? Да. На две места. В Националната академия по театрално и филмово изкуство и в театрален колеж Любен Гройс. Театралният колеж Любен Гройс не е толкова популярен като академията. Той с какво е любопитен, така с какво е различен, защото знаем, че в Съединените щати има актьорите така се обучават в различни школи. Няма само една академия, както при нас да се признава. Има различни школи на различни така актьори. Тази театрална школа... То не е школа, то си е театрален колеж. Колеж. Да. Интересното на този колеж е, че там преподавателите са, например, Лилия Абаджиева, Теди Москов, Валентин Танев, Николай Додов. Все интересни имена. Все интересни имена. Интересни актьори. Калин Сърменов. Много интересни, да. И това наистина вдъхновява. Вдъхновява, наистина. Мартин, ти решил ли си, това ли ще кандидатстваш? Ами аз повече клоня към режисурата в момента, кинорежисурата, но все още не съм се избрал къде да уча. Според мен тази една година от 11 до края на 12 клас, аз ще си уточня какво точно искам да правя, нали, в живота си, какво точно да уча. Но и режисурата те привлича. Да, със сигурност. Особено след като знаем, че ти пишеш и вече направи един филм, така че може и към това да се насочиш. Да. Но всъщност знаем, че повечето режисьори са минали през актьорското майсторство. Това много помага. Така че това е много важен път за вас. Много ви благодаря, че бяхте в студиото на Добро утро, Бургас, че научихме повече за вас, за вашата работа в училището, за това как се случват нещата. А за да видим какво се е случило тази година, годишната продукция на класа по актьорско майсторство с художествен ръководител Даниела Георгиева Стоянова, заповядайте на 21-ви ли? 21-ви. Петък. 21-ви петък, най-добре да кажем този петък.
Заповядайте в драматичен театър Адриана Водевска, където ще видите едно всъщност доста популярно заглавие на Нил Саймън. Добрият доктор е доста играна, обичана пиеса, защото, както подчертая Мартин, тя е много лека, много забавна, но и със своите послания, за които Атанас и Мартин не пожелаха да ни разкрият, а предпочетоха да ги запазят като изненада. Заповядайте на спектакъла. Как да си закупите билети? Ще намерите в Facebook страницата на събитието Добрият доктор. Намерете и онлайн ще можете да резервирате билет. И на телефон. И на телефон, който може да повторите пак, макар че го нямаме изписан. 088-234-7373. Това е телефона, на който можете да направите резервации, но може и на място направо да отидете на спектакъла. За да пожелаем всички на добър час на младите актьори, на които, както разбрахме, им предстои още една година обучение тук в Бургас и после попътен вятър по техния път в изкуството. Успех ви пожелавам, момчета. Това е от нас днес. Нямаме рубриката По-любопитното и интересното и от света на спорта. Така че останете с нашата програма. Довиждане до утре в 8.